I don't like all the girls. I don't like it. You don't like women. I don't like women. Няма как да се равни мъж и жената. Жената не може да бъде мъж и мъжът не може да бъде жена. What is up, guys? We are here in the coastal town of Созопол, in Agadir, in Morocco. Today we're going to be asking some people again about feminism, seeing how the opinions differ compared to Bulgaria, Morocco and England. I got my friend and homie Abdul behind the camera recording. Shout out. Yeah, let's get it started. Let's go. Знаете ли какво е феминизма? Да, знаем. Do you know what feminism is? Yeah. What do you think about it? I think there's some bullshit. И подкрепям го. Аз също го подкрепям, обаче мисля, че основните идеи на феминизма са се губили много отдавна. И хората са с много грешно впечатление за това. Мислите ли, че в днешен ден е отишъл твърде далеч? В същината си феминизма е нещо малко по-различно от това, което се представя в голяма степен. Не е така, че да, малко смятам, че се е видоизменило като възприятие. What parts do you think are bullshit? They think man is just a piece of shit. And that's not right. Може би това, което съм чувал, не съм голям поддръжник на тази идеология. Do you think feminism has gone too far? Yes, because right now they want more rights than men. I see. Some of them. Do you think men and women are equal in Morocco? They're not really equal because men have more rights, not more rights, but more advantages in work, in salaries, in like these things. I see. But in general, they are equal. Мисля, че има място, но има нужда и от баланс. Какви са нещата, които толкова не сте съгласни с? Аз, например, ето като жена мога да ти кажа, че не съм съгласна с преекспонирането на феминизма и търсенето на феминизъм в почти всяка една тема от ежедневието ми. Значи мислиш, че хората твърде много го говорят днешен ден? Да, мисля. Без да го разбират достатъчно. Значи мислиш, че феминизма в 2023 година в България има значение? Би трябвало да има значение, обаче то се е загубило. Нали, основната идея е за равенство между половете, обаче хората си мислят, че жените един вид искат да са по-висши от мъжете. И хората са останали с някакво такова грешно впечатление и затова много мъже, примерно, не харесват феминизма. Или пък има и много жени, които го ненавиждат по някаква причина, която не мога да го разбера. Ми не мога да ти кажа какво мисля за феминизма, защото може би нямам достатъчно наблюдение върху него. Как го усещаш положението? Равно ли е или не? Ами аз мисля, че имаме някакъв такъв балкански менталитет. Нали се едно устарява този менталитет и не е толкова адекватен за сегашното време. Менталитета за добро ли е или не? За мен не е добро, нали? Но това е мое лично мнение. Do you think feminism has purpose today or no? No, not really. Like we have Andrew Tate, if you know what I mean. Yeah, yeah. The top G. What do you think about him? Yeah, top G. Like I said, his name represents him. So you like him? Yeah, for sure. Мислиш, че примерно в България в днешен ден има полза? България е малко доста назад в разбиранията си по този въпрос, може би. Какво точно е назад България, съвременно с други, може би европейски държави? Може би в Европа жените имат доста повече права и по-голяма част от мъжете в България си мислят, че жената трябва да се стои вкъщи да готви и да гледа децата. И мислиш, че това е лошо нещо? Не, че е лошо, но жените могат да вършат и доста полезна работа. Мислиш, че ролите на мъжа и жената са същите или различни? Според мен са едни и същи. Относно заплащането, важно е как се вършиш работата. Повът е без значение. Ама в смисъл по-голямо, като нали, в живота, нали, всичко, не само в работата. Не, мисля, че са равни. Мислиш ли, че ролите са същите или не? Не. Правата. Ролите. Каква е разликата в ролите? На ролята на мъжът е да осигурява, да семейството, да препазва. Но това не означава, че жената не може да изкарва. На жените? Ролята? Ами на жените ролята е да... Отново, смисъл, не мисля, че мъжът има особена роля или жената също. Ти каза на мъжа ролята, ама каква е на жената тогава, ако са различни? Еднакви са. Wait a minute! Мисля, че ролите са същите или не? Не. Права. Значи са същите? Да. И да кажем, че мъж и жена, нали, имат дете и двамата мъжа и жената работят. Кой сте го гледа детето? Някой може да поеми инициативата да го направи, ако никой не го направи, могат да го оставят на градина. Един от родителите казва, ще вземе инициативата. Ако желаят, ако не желаят, могат да го оставят на баба, на дядо. Разбирам. Кой мислиш, че по-често се вземе инициативата да гледа дете, например? Майката? Да. Значи мислиш, че до някъде има роли? Всъщност да. Добре. Do you think that feminism has a purpose in Morocco? Yeah, I think a lot of men here doesn't respect women.
and they should. And feminism like has presented so much and so many things, and they should represent women and respect them. That's it. So you think feminism has more of a role in Morocco, but maybe not in America or England anymore? Yeah. Because in America and anywhere else, they're equal. But with feminism, they want more than equality. And that's the fact. Със сигурност има полза, защото жените все още са много потискани. Кое най-много потиска жените в България? Българският мъж. Тук е все още патриархат. Жените са доста ограничени. Значи мислиш, че проблема е мъжете как мислят и се държат? Със сигурност и отличен опит. Значи мислиш, че новата идея за феминизма малко вече си е загубила значението? Да, доста. Значи, мислиш, че България има нужда за феминизма в 2023 година? Не, като цяло не смятам. No, it's bad. I don't like feminists. Why not? Because I'm boy. You know, and I don't like feminists. What do you think is the main problem in equality in Morocco? Morocco, we don't have equality here. We have men have power, women doesn't. Определено има цели сфери на дейности в човешкия живот, където може да е много по-добре за жените и си струва да се намери това баланс. Знаете ли подробни такива ситуации, където мислите, че най-много има още подобрения за жените? Аз мисля, че трябва да започне първо сериозен разговор в България за домашното насилие, тъй като това е тема, която се замита под килима дълги години и се правим, че то не съществува, не е вярно. Значи мислиш, че мъжа и жената трябва да имат същите права? Абсолютно не. Мъжът си има свои задължения и жената си има свои задължения. Работата на жената е да се грижи за къщата, за семейство и така нататък, за храната. Мъжът му работа да е да поддържа парите и така нататък, да работи. Това е моето мнение. Мислиш, че мъжете и жените имат същите роли или не? Не мисля, че мъжете и жените са еднакви. Не мога да го кажа. Имаме междуполови разлики, в смисъл съвсем физически. Сега има сфери, в които мъжете са доминантни и просто няма как жените да се намесят и да вършат примерно тяхната работа. Като спорт, например? Не само спорт, и в такива чисто мъжки професии, силови, физически, където жена няма как да се намеси. There is a lot of feminists and they are like they are doing their work. But right now it's not done yet. So you think Morocco has more way to go? Yes, yes. To have equal rights, yes. Наблюденията ми са такива, че българската жена много повече се развива, интересува се от различни теми. По-рядко виждаме всестранно развити мъже. По-имат склонност да се отпускат така след една определена възраст. Някакси жените повече огряват в повече посоки. И духовно развитие, държат на външния си вид, интересуват се от повече неща, четат книги. Докато средно статистическия мъж, така доста виждаме мъже с бирчката, с ракийката, не е като да се развиват особено. Еми каква полза? Не знам. Не знам да има някаква полза. Значи като защо се съществува вече? Еми просто не знам, така е насадено в главите на хората. Значи мислиш, че вече му е минало времето и трябва за на други неща вече да се концентрираме? Да, определено. Мислиш ли, че в България всичко е равно между мъжете и жените? Ами в 90% от нещата да. Има много голяма полза, защото има хора, които малтретират жените си, има хора, които не го правят. Аз съм на мнение, че не трябва да се малтретира нито мъжа, ни жената. Всичко трябва да е и равно, и неравно в същото време. Значи, мисли, че жената трябва да има право да прави същи неща като мъж, ако иска. Ако и обратното. Ако иска. Мисли, че обществото трябва да я кара да ги прави тия неща. Абсолютно не. Жената си има свое мнение, мъжът си има свое мнение. Значи, мислиш, че в България, ако има някаква промяна заради феминизма, хората трябва малко да променят как мислят спрямо жените и мъжете? Може би да. And like personal relationships? Yeah, personal.